Здравейте, ютубъри! Днес съм в The God сервера и ще направя една малка рекламка. Owner е Скузи, девелопер е Даводрас, админ Стефанчи, админ на Control, админ Вълкоплейс MC, админ Тончо БГ. Аз съм мод в този сервер и да кажете на хай на вас. Така, сега да ви изведа из ларповете. Ларп е нова са една. Фит. Значи тук застава един играч и модератора, админа или онера ви пуска там долу и почте да се младите. Няма по толкова да ви разказвам. Сега ларп. Така. Трябва да изчакате 5 секунди, за да ви телепортне на ларпа, който искате. Това е ларп енчант. Бива го, як е. Не е толкова готин. Хаспа не е толкова готин. Не е толкова зле. Добре, трябва да го махнем, че печели кредити. Ето това. Тук нали се енчантва. Къде да го знам какво е това? Наковални, за да си кръщавате той, си смесвате броните работи. Сега Warpent. Warpent е PvP. Ето го Warpent. Тъй. Съжалявам, но това ми е бъгнато. Хич не мога да игра с този буклук. Гледайте как ми бъгва. Нали минавате тук, ядете годинката и пиете спитките и тези работи и почвате да се намерите с кит стартери съм. Общо видео 8 годинки мисля, че. И това. Добре, не мога да флайвам. Това е дупката. The fuck. Ето е дупката. Нататък има още много. Сега на Warp Event. Значи тук е Jump евента, Head евента, Run евента и тук още не са го оправили. Его и Скузи онерчето. Пуска много айтеми. Да кажех и на YouTube. Добре, седна. Warp Food. Има много крави и прасета за убиване. И види ги дава опечени. Ето тук възпълва. И гледайте колко крави имате и прасета. На тази трябва да ми пречи. Тук има да пият водица. Добре, така. Сега Warp Info. Там са всичките правила. Правилата на The God. Значи, първо правило. Обидите са забранени. Писането с кап е забранено. Говоренето с ове е забранено.
Рекламите на други сервери забранено. Хака е строго забранен. Модовете също са забранени. Не мога да разбера той. Само Optifine е позволен. Възползването от бук е забранено. Приятна игра в догод. Тук как да си сетне скин. И скин сет. Име. След това излез от сервер и пак влезте. То сервер е пуснат. Така. Сервера е онлайн и вече почват доста хора да влизат. Това е яко. Така, Warp Shop. Така, това е тъпо, пускате във вода. Шопа. Значи тук дарите за бедните. Не му отварям чест. Не му отварям чест. Тук гъби продават. Девай тъпото бъгване. Ще го отрепа. Няма да пиша нищо. И тук ако всякакви предмети и неща и там продават са, вие ги знаете там. Сега го Warp. Печелите Steam игри на този Warp. Тук се всички хора и печелят Steam-ове. Избират и печелят Steam. Сега и последния Warp. Траде. Трейд. Ето го Warp Trade. Як е, бе? Тук влезе човека, вижте как хубаво се затваря. Там влезе другия и хвърляте, например, моя меч. Ще го хвърлям и другия човек ще го взима. Има няколко такива. 4. Вижте колко хубаво са го измислили. Ето, 4. Яко е. Така, сега Warp. Няма повече варпове. Сега спаун. Така, модовете сигурно ще бъдат тук или не знам. Не пропускайте евентите всеки ден от 16 часа. И така. Абонирайте се за мене, лайквайте клипове, гледайте предишни клипове и така. Това е моята книга за мод. Тъй. Първо, как да бан някой, бъха бан и какво си там, как да мюте, така, колко преценя аз, колко да го мюте, така. Примерно мюте там името му 30 спам и името, което аз съм го мютнал. Така. Кажете бъба на това. И това беше от мен. До скоро!